Здравейте хора, вие сте на Александър Гейминг и днес ще играем на Steel Brain Rot с моя приятел Божидар. Днес играем на Steel Brain Rot. Третия етаж ми е най-хубав за мен. И така. Днес няма да се стилваме, нали? Добре. Ето, даже той може да го погледне. Оставяме си базите отворени за всеки случай. И така седа тук и чакам някой брейнрот да се спауне. Так, на. Трик-трак, барабум, какво правиш, бе? What? Това бък ли е? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Нали казахме в видеото, че няма да се стилваме? Какво стана тука? Май те фанаха? Той в момента просто се шегува. Гледаме. За сега нищо не се случва. Като гледам. И аз си видя третия етаж. Да видя дали всичко е наред. Какво? Какво става? Къде ми е брейнрота? Не знам. Нищо не знам. Да не е в твоя. Не знам. Не. Ми добре. Ето. Взимам си го тоя. Че останах без брейнротове. Защо брейнрота ми е тука, бе, човек? Какво правиш, бе? То скупи в момента 80 нещо робъкса. Ще те репортна в акаунта, казвам ти. Добре, извинявай. Хора така просто ме издава в извънред нерви. Ако го продължава така, ще му щупа ръчишките. Ако видя още един път, че ми откраднал работите, ще ти щупа ръчичките. Абонирайте се за канала, лайкнете това видео. Нека да станем 10 лайка и правим втора част. каза Марко Лекторната.
Тръгваме, че се джоя след малко за малко. Добре. Че се гледам след малко, само нещо да видя. Добре. А как се казваше ти в това? Александър Гейминг. Ма на английски, нали? Не. На български. Да. А главно Александър Гейминг. Главно. Чакай. Александър. Така. Главно. Главно. Така. Гейминг. С 13 абоната. Намери ме. Чакай, стой. А каква е снимката? С кола май. Чакай, ама при гейминг на български или на английски? Български. Ама заедно ли Александър Гейминг? Не. Тогава какво е, като на мен не ми излизаш? Просто после ще ти пратя линк. Добре. И в момента снимам, ако не знаеш. Знам, не съм глупа. А една Rivals, ако иска. Да, хора, сега ще играме на Rivals. Ти кога качваш видео? Всеки понеделник, вторник и сряда, и четвъртък и петък. Всека седмица. Да, всека седмица, добре. Ама този месец не можах изобщо да правя видеа. Да, добре. Айде влизай на Rivals. Или айде едно в едно. Аз влизам в Rivals. А, не, ти па си влезал. Дойдите пред мене, бе, аз влязам. Тия дали си домашните от днеска? Аз даже не ги знам. Добре. Това като не ги знам. Как ти не показвам? Не се празнава. Джойнах се. Чакай малко. Чакай, бе. Алекс, аз ще трябва да приключвам. Защо? Защото трябва да вечеря. По-да те... Чао, хора, и ми прати канала ти там. Чао, хора. Както винаги оставам сам. Така, хора. Така свършва видеото. Абонирайте за канала. Един лайк нагоре и от мен. Чао, чао. Утре към 5 или 6 пускам видеото. Ай, чао!